Тази сутрин. А преди минути започна срещата на КНСБ с парламентарната група на ДПС. Преди това те разговаряха с представители на Продължаваме промяната Демократична България. Камелия Колева следи разговорите. Здравей! Здравей, Милица! Малко преди 10 представители на протестиращите бяха поканени тук в сградата на Народното събрание, за да се срещнат с представители на парламентарните групи и лично очи в очи да им кажат техните искания. Очакваме след края на срещите да чуем дали и какво всъщност са се разбрали и ще има ли прекрояване на бюджетната рамка между първо и второ четене, така че да бъдат удовлетворени исканията на протестиращите, които трети ден са пред сградата на Народното събрание от сутринта, а междувременно в пленарната зала депутатите приеха на първо четене промени в закона за здравното осигуряване, с които възлагат на подуправителя на здравната каса да поеме функциите на нейно правител до избирането на такъв. До тези промени се стигна, те бяха вкарани днес като извънредна точка в работата на депутатите от ГЕРБ СДС. До тяхното искане се стигна, след като депутатите не успяха да изберат управител на здравната каса, тъй като единственият кандидат, този на БСП, не успя да събере нужното мнозинство. Да чуем малко от дебата в зала. Липсата на срок, фиксиран в предложената промяна в законопроекта, колко време може да продължи управлението на старият управител, преди да бъде направен изборът на нов, ник принуждава да внесеме поправки между първо и второ четене. Благодаря. Казах, че ако този подход, който в момента правите и предлагате предложение да има между първо и второ гласуване на законопроекта, това означава едно. А Националната здравноосигурителна каса от 13 юли 00 часа е без управител. Това означава, че няма кой да подписва и разплаща всички онези средства, които са необходими, за да стигнат до лечебните заведения, до заболекарите, до фармацевтите, до болниците, до... Шефа на здравноосигурителната каса, ако нали, в ситуацията, в която сме, да е безсрочно да стои на този пост, без никакви срокове, и това им отърва на ГЕРБ и на ПП и на ДБ, и това е очевидно. И защо се опитват, имам ли усещането, че се опитат да пробутат закона днеска на две четения, дори да не може да има поправки? Които се правиха тук, са абсолютно некоректно направени и аз това го разглеждам като политически тероризъм. Благодаря ви. Давам ви мъжката си дума, че аз ще внеса такъв текст за срок за подуправителя на НЗОК, какъвто професор Чорбанов каже. А междувременно, днес следобед на заседание на бюджетната комисия ще бъдат изслушани кандидатите за управител на Българската народна банка. Те вече не са трима, а са двама, защото преди броени минути БСП съобщиха, че оттеглят кандидатурата на своя представител. Защото според Корнелия Нинова Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС вече са се разбрали кой да застане начело на банката, а от БСП, цитирам, не участвали в уговорени мачове. Камелия Колева с актуална информация от Народното.